Представете си следната ситуация. На купон сте. По принцип не си падате по дивите партита. Вие сте от хората, които изпиват 2 бири и са готови за сън. Но приятелите ви буквално ви завлякоха и сега седите на един диван, гледайки как всички останали си прекарват по-добре от вас. Изведнъж вашият приятел сяда до вас, изважда хапче и казва, че е Ксанакс. Казва, че ще ви помогне да се отпуснете, да спрете да го мислите и най-накрая да се позабавлявате. Вие отказвате. Очевидно е, че не вземате наркотици, но тогава той ви удря по егото. Айде бе, човек, всички тук са го правили. На по-голям от нас ли се правиш? Да не те е страх. Хайде, не бъди такъв. И в този момент вече не става въпрос за хапчето. Става въпрос да докажете, че не сте аутсайдерът. И го вземате. А знаете ли какво е 50 пъти по-силно от хероина и 100 пъти по-мощно от морфина? Фентанил. И ето я уловката. Хапчето, което току-що взехте, не беше Ксанакс. Беше пресован фентанил или Ксанакс, примесен с фентанил. Смъртоносната доза е около 2 мг. Това е теглото на няколко зрънца сол. Буквално не можете да го видите с просто око. Вашият приятел нямаше представа, не защото е лош човек и иска да ви отрови. Просто човекът, който е пресувал тези хапчета в мазето си, няма лабораторен контрол на качеството. И сега имате между 15 и 30 минути преди тялото ви напълно да откаже. Нека разберем какво точно се случва, когато натискът от връстниците се окаже смъртоносен. Какво всъщност е фентанилът? В болниците лекарите го използват, защото е невероятно добър в блокирането на болката. Той се свързва с опиоидните рецептори в мозъка и нервната система и на практика казва на тялото ви: «Хей, спри да усещаш неща». Медицинската доза за управление на болката е между 25 и 100 микрограма. Това е 0,025 мг. Дозата, която ви убива, е 2 мг. Което означава, че на практика няма никакво място за грешка. Това е все едно безопасната доза на течния аналгин да е 1 лъжичка, а 2 лъжички да накарат черния ви дроб да експлодира. И точно за това уличният фентанил е чиста руска рулетка. Когато някой пресова хиляди хапчета на едро в домашни условия, веществото не се разпределя равномерно. Едно хапче може да съдържа 0,5 мг. Следващото обаче може да съдържа 5 мг. Вашият приятел е взел едно миналата седмица и му няма нищо. Чудесно, извадил е късмет. Но вие току-що оцелихте джакпота на лошия шанс. Фентанилът наводнява рецепторите ви, частите от мозъка, отговорни за болката, удоволствието и дишането, и ги претоварва напълно. В болницата ви дават точно толкова, колкото да блокират болката, докато ви държат живи. На това парти обаче вие току-що взехте достатъчно, за да блокирате съзнанието, дишането и накрая пулса си. Всичко се случва изключително бързо, между 10 и 30 минути, в зависимост от дозата и теглото ви. Нека проследим процеса минута по минута. През първите 5 минути се чувствате невероятно, по-добре отколкото сте се чувствали от години. Фентанилът удря рецепторите ви като товарен влак, натоварен с чист серотонин. Всеки проблем, който сте носили в себе си, стресът от работата, притесненията за бъдещето, тревожността, всичко просто се изпарява. Чувствате се стоплени, в безопасност, сякаш сте завити с най-мекото одеяло на света. Приятелите ви говорят нещо, вие кимате и се усмихвате. Най-накрая сте отпуснати, най-накрая сте част от групата. Междувременно обаче честотата на дишането ви току-що е паднала от нормалните 16 вдишвания в минута на 10. След това на 8, след това на 6. Фентанилът не просто ви кара да се чувствате добре. Той казва на мозъчния ви ствол, който контролира автоматичните функции като дишането, просто да спре да работи. И мозъкът ви се подчинява. Вие не забелязвате, няма и как. Нали се чувствате прекрасно? Между 5-та и 10-та минута обаче еуфорията се превръща в нещо много по-тежко. Вече не сте просто напушени или развеселени. Вие сте напълно опоени. Някой ви пита дали сте добре. Опитвате се да отговорите, но думите излизат бавно, сякаш езикът ви е забравил как да се движи. Зрението ви се замазва. Звуците стават глухи, далечни, сякаш сте под вода, но все още не изпитвате страх. Мозъкът ви е твърде лишен от кислород, за да генерира сложни емоции като паника. Просто сте много, много уморени. Кислородната ви сатурация, количеството кислород в кръвта ви, е паднала от здравословните 98% на 85%. След това на 80%. Устните ви започват да посиняват.
Ногтите ви стават сиви. Приятелите ви започват да се притесняват, но те са пияни или замаяни и никой не иска да бъде този, който ще развали купона, като се обади на бърза помощ за някой, който просто изглежда малко по-пиян. Това е класическата дилема на купоните. Дали човекът умира или просто е прекалил. А ето го и най-важният факт. Това е прозорецът, в който антидотът налоксон, известен като наркан, може на 100% да спаси живота ви. Само едно впръскване в носа и ще се събудите. Объркани, ядосани, но живи. Проблемът е, че никой на това парти няма налоксон. Те не са редовни зависими, те са просто младежи, които се забавляват. Между 10-та и 15-та минута вие вече сте напълно в безсъзнание. И тук нещата стават необратими. Дишането ви е почти напълно спряло. Може би едно вдишване на всеки 30 секунди. Мозъкът ви се задушава. Мозъкът представлява само 2% от теглото на тялото ви, но консумира цели 20% от общия кислород. Той е изключително взискателен ресурс и в момента не получава нищо. Частите, отговорни за съзнанието, паметта и решенията, изключват. Остава само мозъчният ствол, който отчаяно се опитва да поддържа сърцето ви да бие. Приятелите ви са в паника. Някой ви удря шамари. Друг крещи името ви. Вие не реагирате. Не можете. Вас вече ви няма там. Накрая някой събира смелост и звъни на спешна помощ. Ако имате късмет, и то наистина огромен късмет, парамедиците пристигат на време. Те веднага използват антидот. Започват сърдечен масаж и вкарват кислород ръчно в дробовете ви. Налоксонът е чудо в медицината. Той буквално изритва молекулите на фентанила от рецепторите ви и обръща предозирането за броени секунди. С него се събуждате ядосани и в шок, но живи. Без него сърцето ви спира. Между 20-та и 30-та минута настъпва сърдечен арест. Дори лекарите да успеят да задвижат сърцето ви отново след този момент, мозъкът ви е бил без кислород толкова дълго, че човекът, който сте били, вече не съществува. Тялото ви може да бъде поддържано живо от апаратите, но вие, личността, която отиде на онзи купон, която се подаде на натиска, за да изглежда готина, вие вече сте си отишли. Най-страшното е, че отстрани предозирането с фентанил изглежда абсолютно мирно. Няма гърчове, няма писъци, няма брутална борба за въздух. Вие просто спирате. И точно за това. Приятелите ви не разбират какво се случва, докато не стане твърде късно. Фентанилът е толкова евтин за производство, защото е напълно синтетичен. За него не са нужни макови полета. Може да се свари във всяка нелегална лаборатория, тъй като е изключително мощен. Дилърите го използват, за да разреждат абсолютно всичко с него. Хапчета, прахове, стимуланти. Така те вдигат печалбите си. А черният пазар решава, че вашият живот струва по-малко от техния марш на печалба. Натискът от приятелите и средата е нещо напълно реално. Особено когато човек е млад, несигурен и просто иска да бъде приет. Но истината е една. Да ви нарекат скъпаняк или страхливец на някакъв купон може да е неприятно за няколко минути. Но да завършите живота си в нечие мазе или диван, само за да изглеждате в час с останалите, това е най-високата цена, която никой не заслужава да плати.